От коментар аз отговарям. Дали са негативни, дали са позитивни. В страницата ми във Фейсбук, ако влезеш, тя е 210 хиляди. Винаги пеш, отговарям. Да. Смисъл, дори на още, на 90% отговарям. Така и в личните ми съобщения. Аз го отговарям, аз държа връзка с хората. Вау. Мен ми е интересно, примерно, една жена, как ми пише що ми Примерно. И тя, като ми каже, Та не искам да... Искам, не мога пра, аз да правя, <laughs> аз съм някаква никва. И да, да каже, искам... Всички, манение, и не, и да каже, примерно, искам да фърля боба. И, а, и, аз съм моментално ми става интересно. Разве ще я искам да чу чупя кучана, всяка да нали? и такива, да опърдя кучана и такива неща. Аз искам да ти влезна в. Те са това, и... ти искат паролите, бе, Крис. Това е много интересен твой чат. <laughs> ами, аз искам ти казвам. <сълнител> Аз дали мога да, да го ти го отворя ви. да видиш, имам и една, където Добре, е с да. онкозаболяването, не е смешно, нали? Имам и с а, такива паркинсон, всякакви. Имам, което е малко нелепо, една вика, искам да, да седниш на инвалидната ми количка и да се кача отгоре ти, да тая язда и такива тъпоти, с с всякакви, да е върху дали? Но това е истина. Самата истина казвам, мога да го покажа. На мен ми е интересно, защо? И почвам да ровя, Викам сега имаш ли си приятел, някой си имат приятел, друг си имат мъж, трети, Okay. И ми е интересно, нали, защо Аджеба ги прави и аз почвам да ги разпитвам, разбираш ли? Да. И на мен това ми е интересно да трупам опит и един вид, нали знаеш, глупоите се учат от собствените си грешки, а умните от грешките на другите. И аз просто се уча от тия хора, независимо колкото и смешно да звучи, че... Какво научи Крис? Ими, научих но. аз правам, правам да им помагам. Добре. Аз съм като един дилър на щастие. В смисъл, гледам наистина да, на максимално много хора да помогна. И дори съм си го мислил, съм искал дали това как да се случи, че ако мога на всички жени да ги направя щастливи по някакъв начин, би ги направил, защото това наистина е си едно като мисия. И ако мога аз чрез моя чат да я накарам да се усмихне и да я направя деня, да деня по-хубав, че аз съм и отговорил и съм я накарал да се чувства окей okay, и да се чувства желана... Ми, на, за мен това няма. Аз съм помогнал. Е, нали, не съм човек, който да такова, но страшно грозно жени също ми пишат. Нали, то няма грозна жена, има нали, критерии. Но направо, жени, които право, аз към тая по откри, ако съм някой просто ще кажа откри, изкарат и самочувствие, въобще да ми пише и да се курсира. Аз се казвам, че е готина, тя ще срещне нения човек, част не съм нения е човек, че тя е много добричка, много позитивна. И по този начин я, карам да се усмихне. Няма защо да ме ревнуваш, прено от тези неща. Вау. Well. <laughs> Имаше ли въпроси или защото аз съм просто... <laughs> Уау, не знам как го правиш това. Ева, браво, не знам.